Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа бърз и лесен начин как да наточите металните си щанци или шаблони за изрязване. С времето шаблоните могат да загубят остротата си и да не реже толкова чисто, както преди, но не се притеснявайте. Този трик ще помогне. Но първо, нека да видим как изглежда изрязването преди наточването. Както виждате, ръбовете не са много чисти и хартията има назъбвания, да не кажа, че изобщо не може да бъде изрязана. Всичко, от което имате нужда, е готварско фолио. Сгънете лист фолио няколко пъти. Поставете го върху режещата платформа, сложете шаблона отгоре и прекарайте всичко през машинката за изрязване, както обикновено. Фолиото ще наточи ръбовете на шаблона, докато минава през машинката. Изрежете отново върху хартия. Ако все още не сте доволни с резултата, повторете процеса няколко пъти, докато постигнете желания резултат. Поставете фолиото отново върху режещата платформа, сложете шаблона отгоре и прекарайте всичко през машинката за изрязване. И така повтаряме процеса няколко пъти, преди отново да опитаме да изрежем върху хартия. Нека да видим резултата след няколко повторения. Преди наточването шаблонът не изрязваше хартията много чисто. А сега нека сравним преди и след. След наточването вижте резултата. Ръбовете са много по-гладки, остри и чисти. Ето двата резултата един до друг, за да видите ясно разликата. Този трик ще ви помогне да поддържате шаблоните си в добро състояние и да удължите живота им. Благодаря, че гледате. Не забравяйте да пробвате този съвет, когато следващия път шаблоните ви имат нужда от освежаване. До скоро!